юнашка фланелка. Ние продължихме да си живеем в дървото, спяхме по клоните, в тях също така търсехме и сушина, когато валеше дъжд. Веднъж отидохме да видим какво правят гнездото и запъртъкът. Гнездото се беше напълнило с шума, а мравките бяха изпили запъртъка през съвсем малка дупчица. Ще речеш, че някой с игла е пробил запъртъка и го изсмукал. Мравките са големи майстори на такива тънки работи. Втори път никой не погледна вече гнездото. Като спряхме веднъж в дървото и почиствахме берушината си, гледаме, че от далечината се създава някакъв непознат върбец. Той едва се държеше на въздуха, залиташе и можеше всеки момент да се строполи на земята. Ръмеше съвсем слаб дъжд, но по-скоро мъгла, отколкото дъжд. Кой ли ще е този непознат върбец? Се питахме и ние гледахме как оня се приближава и със сетни сили се залавя за дървото. Веднага го наобиколихме и почнахме да го разпитваме, но той мълчи, погледа ни разсеяно и едва диша. Горкият